От днес започва изплащането на пенсиите и ще продължи до 20 юни. Преизчисляването им е наложително категоричен е бившият социален министр Христина Христова. По този начин близо от 2 милиона и половина български пенсионери ще запазят покупателната способност, обясни още тя. Пенсионната система е най-голямата и тежка система в държавата, заяви бившият социален министр. Христина Христова е категорична, че редовното правителство трябва да намери начин да преизчисли пенсиите. Всички, които сме се занимавали години наред с бюджети, знаем това. Трябва да се погледнат отново данъчните преференции, които по време на пандемията се отпуснаха, плащанията, помощите, които държавата дава на, на Кълпак, на домакинства и на предприятия. А как възрастните посрещат новината, че пенсиите ще бъдат увеличени с 12% от 1 юли? 78 годишната пенсионирана учителка Ганка Атанасова от Бургас не е бърза да се радва. Преди актуализацията да стане факт. А и за нея е унизително да се оплаква. Според бившата учителка, един пенсионер трябва да бъде активен и да прави това, което обича. Обичам много да чета. Много обичам да чета. Не мога да си купувам книги, да кажем, защото са доста скъпи. Обаче, за сметка на това, съм записана в библиотека Фар. И все пак Ганка Атанасова се надява пенсиите да стигнат нивото в другите европейски държави. Едва ли ще се намери някой, който да каже, че нивото на пенсиите в България са такива, че осигуряват добро качество на живота на по-голямата част от пенсионерите. Христова добави, че пари за пенсии има в бюджета и няма да се стигне до средствата от Сребърния фонд. Резерви могат да се намерят и в данъчните преференции, допълни Христова.